Здравейте, ние сме Тоби Строй и днес ще разпитваме хората и да видим кога и как са си правили ремонт. Здравейте! Не сте вие, а за ремонт нещо да ви попитам. Нищо страшно няма. Добре, какъв ремонт прави за последно? Сам? Сам, Или да. с майстори? Сам. Какво прави? Шпакловки правих, сменях корнизи, первази, общо взето това. Ако имаш някакви въпроси, ще сега е момента да ги зададеш. Кое ти беше най-трудно? Всичко ми беше трудно в началото, защото аз от самата нула започнах. Охо, той се е учил. Да, абсолютно, учих се, но беше ми трудно да отсичам първоначално фините ъгли на стената с боя, обаче се научих. Да, искаш да ти покажа два инструмента и да ми кажеш дали ще ги разпознаеш. Дайте да видим. Това знаеш ли какво е? Това е ножовка. Браво! Точно така, лист за ножовка, ма след това. Да. Всички ще кажем. Това е пистолет. За? По принцип за силиконови залепило съм го използвал. Перфектен си. И това съм убеден, че ще ми кажеш. Да, това не е ли брава? Брава и то не работещо. Окей.